При летен вирус децата губят течности изключително бързо. Знаете ли как да разпознаете признаците на дехидратация на време? При дехидратация, сухите устни, общата отпадналост, липсата на сълзи, хлътването на фонтанелата при децата, също така и фибрилитета са едни от основните признаци на дехидратацията. Тези признаци изискват професионална лекарска преценка и адекватни сестрински грижи, като ние медицинските сестри изготвяме индивидуален план за грижи на базата на лекарската диагноза и на назначената лекарска терапия. При домашен преглед се измерват виталните показатели на детето, задължително се дават препоръки на родителите относно хигиенно-диетичния режим, относно това те да бъдат хидратирани често, но по-малко. Също така майките кърмачки, които кърмят своите деца, им се дава съвета да учестят периодите на кърмене през денонощието, тъй като това също подпомага хидратацията при новородените. Може да вземе проби за необходимите лабораторни изследвания и на базата на тях да изготви терапевтичен план за вашето дете, също така назначава необходимата терапия, като даваме точни насоки за правилна хидратация на място във вашия дом, както и за съответната диета. Заявете посещение на onecare.bg. Погрижете се за вашето здраве, защото то е важно.